Добър вечер, драги зрители! Вие сте с предаването на кафе с мен, Леда. Тази вечер ще говорим с три невероятни момичета от Leadership Academy Glow 2012. Моля, посрещнете Евгения, Мария и Кристина. Настанете се удобно, момичета. Преди да започнем с нашето интервю, ще ви помоля да се представите на нашите зрители. И моля ви, гледайте към камерата. Здравейте, приятели! Казвам се Евгения и тази година бях кемпър в Leadership Academy Glow. Здравейте! Аз се казвам Мария и също бях кемпър в Leadership Academy Glow. Здравейте! Аз съм Кристина. Бях кемпър. Така, Евгения, ще ни разкажете ли за вашите впечатления от тази невероятна академия? Това беше най-ужасното преживяване в живота ми. Но, Евгения, защо така? Всяка вечер ни караха да си лягаме в 11 часа. В 11? Но това е толкова рано. Да, и после ни проверяваха. Представете ли си? Тия хора са церпери. Да, уникални церпери са просто съпротителни. Тия не спът. Да, спът в конференцията. Видяхме ги. Да. Мария, ще ни разкажете какво научихте в академията? Имаше ли нещо, което да научите? Да носим чини. Имаха балони. Балбони? Розови. Висяха от тавана. На партитата. Имали сте партита? Какво представляваха тези партита, Евгения? Ядяхме преди ми. А момчета? Не, никакви! Никакви! Една седмица без мъже. Момичета, Мария, Евгения, съжалявам, вашата колежка е много нагла. Хареса ти, но Евгения току-що го описа като ужасяващо. Това беше изправителен лагер. Харесва. Но и нямало момчета. И партитата са били ужасни. С балони. С балони. Ние сме независими, умни жени, които могат сами да си. Добре, благодаря ви за това интервю. Беше ми много приятно. Имате ли да кажете още нещо, за да затрогнете публиката? Никога не ходете в Лидерска академия Glow! Благодаря ви за това. Now it's time for Holly and her pictures.